Чесена за доматения сос се наситнява и се запържва за няколко секунди в сгорещения зехтин. Наливат се доматите, овкусява се с сол и пипер и се готви 10 минути на слаб огън. Пилешкото месо се смива в месомелачка. Овкусява се с 2 супени лъжици от доматения сос, прибавят се накиснатите във вода и след това отседени филийки хляб, яйцето и настърганите лук и моцарела. Овкусява се с риган, сол, пипер и стрития на паста чесън. Разбърква се добре. От сместа се оформят малки топки и се подреждат в тава, покрита с пергаментова хартия. Пекат се в загрята на 200 градуса фурна до готовност, около 15 минути. Заливат се с доматения сос и се поръсват с настъргано сирене грана падано. Запичат се за още около 5 минути и се поднасят.